Just call me the AP Rose Gold Skeleton. At this point I'm looking at bro like yo who's better than. Before I... Брат, смърди на зоопарк, бе. Да, бе. Ма чай, че сме в кадър. В момента сме на летище София и отиваме към Формула 1. Пристигнахме тук-що на летището. В момента сме на летище Чарлелоли, не знам как се произнася. Чарлелора. И в момента се чухме с момчето, което ще ни даде колата. И нещастника ни накара да ходим 15 минути пеша. А Фики даже с чупен крак едва му ходи. И сега нещо ще му кажем... И сега даже нещо ще му кажем някакъв дискаунт да ни прави, защото това не е нормално. Но като цяло нямаме избор, защото... Дали? Ама като цяло нямаме избор, защото тъпотията в момента е, че... Тъпотията в момента е, че с този рентакар имахме много лоши проблеми, защото или ти трябва 24 години, или 28. В случая 24 за рентакара, след това намерихме едно приложение, което си дават хората собствените личните коли, но за тях ти трябва 28 или 24. Де факто ние ги нямаме. Аз съм на 21, Фики е на 22 и нищо не правиме по въпроса. Сев газа, да. И като цяло намерихме някакъв Citroen, който си нямаме идея какъв е, сега ще го видиме, който ни го дадоха, не знам как. Да, няма и знам паршето. И ни го дадоха, сега отиваме към него да си вземем колата и отиваме към градчето, което ще спиме, което е на час и половина от летището. А след това пистата ни е пак на час и половина от хотела, в който ще спим, което си е бая път. И пак добре, че намерихме този Citroen, защото иначе трябваше да обикараме с буса, което е ужас. И отиваме сега да го видим този лайнар и се виждаме после. Така. Сега. Малко апдейт да ви дадеме. В момента Фики закъпи, така че само аз ще говоря. Това се случва. В момента вчера успяхме да се настаним в хотелчето ни, което е мръсен топ между другото. Аз въобще не очаквах да е хубаво, но е много добре. Днес си чуиме какво да правим и къде да ходиме. Мислиме да отидем на Уалиби. Това е увеселителен парк с такива екстремни влакчета. Което според мен ще е бая яко и там ако ходим обаче няма да вземем камерата, за съжаление. Да не стане някой фаул. Аз ще имам с телефона. Вчера вечерта имахме проблеми с тока и беше бая голямо приключение. И през цялото време някой ходеше по шибания таван. Сега излизахме с Фики да видим дали въобще може някой да ходи по тавана. Но беше отвратително. Нали бе? Кажи, че вчера вечерта беше страшно. Не ме чува. И тук в хотела няма климатик или вентилатор или каквото и да е. И ние сме на втори етаж, който е много близко до тавана. В смисъл, сега ще ви покажа, то ние сме си на тавана. И е мега топло, защото цял ден го пече тъпото слънце. И е мега топло. И забахме, прозорците отворени, сега ще ви покажем. И вечерта спряни тока, почнаха се чуват някакви работи от тавана. Прозорците са ни отворени и така хубаво се устрахме, че си нямате ни идея. Имахме проблеми вчера с рентакара. Трябваше да наемеме Porsche Taycan, защото тук предимно електрически коли карат и инфраструктурата им така, че има много места за зареждане. И трябваше да рентаме един Taycan. Обаче не ни го дадоха, защото нямаме 28 години и ни дадоха друго, което се оказа малко по-яко от Taycan, така че това е нашия рентакар. И общо това е нашия рентакар. Искам само да видите нещо. Тази кола е била такси. Ева. Наближи, приятел. Тази кола е била такси. Искам само да видите как ми оставиха колата. Това си беше така. Сега не знам, сигурно е тъмно, брат. Нищо не си имаш в момента. Не, вижда се, добре. И не забах така колата. Вчера ни остави един китаец, който сега ще оставя една снимка за видите. Абе, брат, тук виждам ли се като говоря? Да, бе. Ни остави един китаец колата и по принцип не сме доволни от рентакара, защото е страшен булшит, в смисъл скандално е, но е по-добре, отколкото да обикаляме с буса.
Защо не говориш на този клип? И какво да говоря? Мани. Беги бе, педерас. Престани бе! Какво става, хора? Дойдохме до едно градче, което е доста яко. Казва се Динант. Може и да не се казва така, така да не се произнася. Но общо взето дойдохме от тук, понеже при нас заваля дъжд и избягахме от дъжда и питахме чат GPT къде е така най-красиво и той ни изпрати тук. И често да ви кажа, въобще не ни излъгал, чакай че нещо ново завихме. И тук що си взехме лодчица и сме си двамата на лодчица като истински педали и в момента ще отидем после до един дворец. Бяхме сега в една църква, която е доста интересна и общо взето приключението е доста яко. Какъв ти е зора да караш срещу него? Искам да видим. Бате, тия, гледай какви вълни, сега ще мине през вълните, вие да се обърнем. Нема що? Гледай какви вълни оставя, бе, брат. Той е някакъв пиратски кораб. For several times, heavy rotation played by every kind. Давай подожди. Държам подожди. Маля краката. Аре бе брат, само виж. Какво гледам? Още толкова, брато. Бате, дори повече. Навръща с лифта. I don't trust a soul, I don't trust nobody. Do it by some pills, I don't trust my own body. You would take a shot and you took her to Chrome Palace. It only took me one car, got a dome matter. Just hit this whole boyfriend put me for a show. Как оценяваш нашето приключение, брато? Добре беше. За сега направо си е удница. Много добре, аз мисля, че всичко минава много добре за сега. А утре предстои други ден още по-яки неща. По принцип ще е много готино. Но и за сега е много добре. По-добре от Брюксел. Много по-добре от Брюксел. Значи аз между другото сега ще оставя даже клипа, който е от стаята ни в Брюксел. И по принцип тази стая на снимки не изглеждаше така, а то се оказа, че сме в някаква турска гадна част в Брюксел. И нещо отгоре, зад хотела ни имаше червените фенери. Който знае. Няма да обясняваме повече подробности. Значи мога ви стане ясно, защото не е бил такъв мизерен хотела, но в момента хотела ни е топа на матча. Не можеше по-добре всичко да бъде. Добре, само Кем, ако беше жега от начало, ама сега се оправим тази вечер, че е добре. Да, но не, той тази вечер ще е много жега, но Не, поне няма, вече няма. имаме кърпи. Че нямахме кърпи, Че нямахме кърпи и се имиеме. Ама мисля, че всичко е много топ. Да, добре. А тук си е хубаво, виж, защото си е някакво... И хората много спокоен живот живеят. Тук си е някакво газарско, брат, тук навсекъде, виж, Да, според мен и наистина. през всички села, къде минахме да дойме до тук. Тази сграда сега за първ път я забелязах. Големата ли? Да. И като те са училище. такива. Всичките села, къде минахме през тях, и те са някакви, виж, Да, нямаше слава къща. нямаше, да. направо. Не е като в Брюксел мизерия. А между другото и в онова градче, където минахме да оставим китайца, където от рента кара, е също като в Брюксел, защото тук никъде не видях да стоят бокуците на земята, както ти разправях, че е в Брюксел, брат. Да, виж, тук Защото- има кошчета. Да, тук има кошчета. Не знам защо, но в другите по-големите градове навсякъде се заебават бокуците отвън, е супер мизери, смърди гадно и смърди на трева, а тук никъде не съм усетил да смърди на трева. Не, добре, тук. И тура с лодката беше... Топа на мача. Бая, добре. А я кажа как кривим към това. Как караме Ето го с има това. на клипа. Дали? Да, всичко съм снимал, брат. Където не ни бипна. Верно? Да, бе, всичко съм снимал. Аз не спирам снимам. Аз ти казвам, че ще направим топ влог, ти не ми вярваш. Ще видим. Ай, искам. Брат, Зеба. много болят ме краката. То сега се знае, че е по-лесно. Абе, ти утре си, бе, то си по-гадно. Не, бе. Кое не е? Да, бе. Ето са глезените. На хуя така, цак. Нема. Аре ставам. Мисля, че топ в самолета видяхме. То принцип, между другото, в случай нищо не видяхме. Кое нещо сме видели, бе? Брат, този музей е много тъп. Кой музей? Къде влезахме вътре? То аз нищо не разбрах. Ние сме го обиколи, бе, то гледам там какво става, бе. Това Просто- колко е голям. Просто е затворено. Не е затворено, ние завихме наляво, надясно. А то наляво Няма има. да видим. То виж там къде са хората, колко е яко, бе. То там е реално това. Ма там имаме ли право, бе? Не знам, сигурно. Шум има човек. Тук се влиза заключено. Само лев. Тук е много тъмно. Ма е топло нещо. Какво става, бе, брат? Не знам.
Искаш да разделим? Айде! Че я да снимам с моя телефон. Я сними и ти с твоя телефон. Не, брат, то брат не е такова. Дали? So much for closure, I lost composure. I get the message. I'm too busy writing to find my so-called uncle. Someone's way holler. I see man them blowing on Twitter and it's making me bitter while knowing I'm better. Preferring to call themselves artists and rappers because rappers are only just niggas. I keep on the first to stand up, two in the format, get the way triggered. From young, I had to work double and harder, hoping that I would go further. I see what I done to my mother and father and hustle to give me a future. That's why I need me a career when it's me acting, get them an Oscar. Just like Jumbo, pounding, still with the Grandma praised a lot for me. Praying I prosper. Beyond that trigger shit, got short fuses, please don't trigger them. Black and sweet, name a girl like licorice. Niggas get rich, move out of the bitch and get them a ting from Little Mix. That time I lost my innocence. I need two M's like Eminem. In my bag, I just went M&S. For the times I couldn't get new kicks. If I see those J's, get 10 of them. If I get me a chain, could I call it a flex? Or am I enslaved all over again? Money might get respect, but feds still wanna stop me in a Benz. Being black in the West is a crazy complex. It's complicated. Granddad thought there was gold in the pavements, but as our gold they're taking. Now I'm here for the taking. Any door I'll see, I'll break it. Can't wait till the days I check to on the phone like nigga, we made it. Can't wait till the days I chat to bro on the phone like nigga, we made it. Много стръмно. Оле. Абе, стръмно си. Мамо. Ама брат. Не става. Бе, така бе, с един крак отдолу е така. Държа го за контра. Законтрих се. Общо дето тези дни не сме снимали много с камера, защото просто нямаше как. Събота и неделя беше много яко и то дори да бяхме снимали то едно и също. Ние като седиме там на... Какво се вика? Скамейки? На скамейки. На Ами да, ма скамейките. то много и народ, в смисъл ти Много народ. няма какво снимаш. То е шумно. Просто беше много лудница и направо... Там имаше на скамейки, къде бяха за випове и за такова. И направо прескочихме. И си сехме там. Ама то иначе нямаше как, то... Go, no problem. Yes. Video English? Yes, yes, we make a vlog. Yeah. Bye. Си прескочихме там, випа, имаше смисъл, имахме там бати видимостта. Смисъл, виждаше Беше се много по-добре, да. много. И имахме проблеми с паркирането. Доста големи проблеми. Защото там те затварят всички улици, едните са за бусове, другите са за там... За тротинетки, за- едните за колела, другите за То се бава майката пешеходци, там. другите за И те випове, които са дали шибените 15 френски полицаи. Смисъл, ние бават и искат да ни нашият да спреме на майка си путката. Проблема беше, Но че проблем, нямахме тикет за паркиране. Брат, виж, децата и майката колко съобразителни минаха бързо. То лохман тъп, брат, тук му смърди зъбате. И чака, брат, той чак как бавно минава такъв. И Аз тръгвам. нямахме тикети за паркиране. Стой. И трябваше... Там имаше... Те паркингите беха на зони и ние трябваше да се качим на... Ние трябваше да спреме на жълта зона, ама тя на 5 км от пистата. Смисъл 5 км са много.
И то И 5 то не- км от пистата, не вътре на пистата има още толкова ходене, защото Да, бе, ти като обиколиш 3 завода, да ти ги страха пак 5 км. супер дълго е. И спрехме пред пистата, дигнахме на бариера и си спрехме като пичове. И то 2 дена. И никой дори не разбра. Чай, че замислих дали пуснах бутона за записване. Майка му да е. Но общо взето беше много готино. В смисъл, Това не го звеш. дигнах Тук и- верно се размери се на война, бе. Аз ти кам бе, смърди си на говна. Какво друго да разкажем? Баго, аз сега го разроних тук и сега нямам никакъв грип. Чакай е така. Ей, човек, къде И е? то Сега пенето. отвори турбата. Камерата. Баго, толкова е тук. Ето. Абе, общо взето беше брутално, брат. Да, беше много як, в смисъл, особено Беше Формула много 1 там състезанието вчера, където беше брутално направо, беше и Porsche Cup, и цяло всичко, и Формула 2. Те и пушетата колото. бяха по-шумни, бате, от формулата. Беше много яко. Бате, ние снимаме от 7 минути и нищо не казахме, между другото. Абе, общо взето е това. Абе, общо взето е това. В момента е понеделника. Ден за тръгване е общо взето. И сега сме в... Какво беше? Грачето. В някакво друго граче сме. Не нещо. Нурбургринг. Да. Да. И сега сме тук, понеже тук трябва да оставим рента-кара. След това ще ни закара до летището. И стираме към София и така. То пичин ще ви гледа камерите, иска му изпърля го. Но съм също. А? Оле, тук много ниско е. Брат, не влезе. Пред това имам ароматизатор за хубава, брат. За хубавия това ви. Умириш на туалетна, бе, брат. Да, ама на скъпо туалет. Не виж това. Това бабата в калфан, като се размината мириш така. Нищо не ми харесах. Айде си ходим. Не е нашето място тук. Ами брат, да се изплюем и ми въртна ветъра и ми влезна в чорапа. Не знам дали се вижда. Как му пълш на всеки, бе, човек? Не бе, аз шавам тук бе. Дека, сега какво само тук? Еле, майко, сега ми стана мокро на чорапа. Бати гнусара. Брат, сега не стига, че ми е мокро на чорапа, па и сега има мирис на скъпи баби, брат. Ма много смърди, бе. Те, бе, как Смърди, ги брат, барахте. бати парфюмите гади. На стари бабички. Не на стари, на скъпи баби. На стари Такива баби. дедовци, където карат стари ламбута. Стари ламбута ли? Беше му още това. По-скоро Колко нови. снурките? Абе, няма коснурки, бе. Има бе, Абе, чо те са има измрели табел? тук, те Абе, отдавна не са, бе. няма. Как ще изгорят бе? Ще измрат, бе. Как ще измрат? Умрели са? А между другото, знаеш кое е най-тъпото от цялата почивка? Какво? Брат, че не си купихме почти нищо. В смисъл, ние буквално нищо не си взехме. Нито от пистата, нито от някакви сувенирни магазини, нито от нищо. Не си то? взехме, бе. От писта си взехме. Аз Сега си за взех пистата не сме си взели нищо. една тениска, една шапка и легото. Ти какво си още искаш, бе? Да я знам, брат. Един боли да си вземеш. Един болит. Ама, то просто беше много тъп мърче тази година. Не, че на миналите знаем какви е. Ама, Не, по-як е бата на миналите. според мен е бил пояк, много беше тъпо всичко. Но, ето тук с Мардина, да не кажем какво. Brazilians calling me gringo, probation calling me pinto. This Johnny started the lingo, part that machine off this Ringo pool. I'm back when I tap this bimbo. I feel like Harlem.